Здравейте, приятели! Днес ще изям 840 калории от бисквити Орео и след това ще отида да бягам, за да видим колко трябва да бягам, за да изгоря 840 калории. Добре, готови сме с приятната част. 840 калории. Изядох за може би 7 или 8 минутки. Сега отиваме, за да видим колко време ще ми трябва, за да ги изгоря. Километър 3, 195 калории. Яденето определено беше по-забавната част. Километър 4, 260 калории. Изгорил съм около 30%. Километър 5, 325 калории. Още не съм на половината, а вече забравях да бисквитите. Километър 10, 655 калории. Започвам да си мисля, че май не направих много добра сделка. 12 км, 795 калории. Изгорил съм малко над 90%. Окей, имаме го. 840 калории. 12,7 км. Дали си струваше да ям 7-8 минутки бисквити, за да бягам около час и 2 минути? Според мен не. Разбира се, всеки от вас може да направи своя избор, като изборите, които правим днес, определят това какви ще бъдем утре.